Здравейте, аз съм Давид и официално представям канала Горящи. Аз не искам да влизам в стереотипния характер на ютубър, затова просто ще бъда себе си. Надявам се нещата, които ще качвам, ще бъдат интересни. Реално не мога да ви кажа дали ще е интересно, защото дори аз не знам какво ще качвам. В главата си имам някаква идея, не знам защо в момента не мога да го обясня и поводявам. Накратко, влогове, някакви ситуации, просто като цяло лайфстайл. Надявам се това, което ще има за бъдеще, да е интересно, да се развива. Идеята ми не е да ставам някакъв известен ютубър, просто го правя да имам някакви спомени и реално като съм качвал сторите в Instagram, хората ми казват: що не почваш YouTube канал, що не почваш YouTube канал? Ето, почва. Надявам се да не съм толкова кринч, колкото си мисля. Но да, просто не съм го правил давна и малко бе странно. Но да, ще се видим в следващия клип. По-скоро вие ще ме видите, защото това е клип, аз не мога да ви видя. Много тъпа шега. И да, за следващия. Защо го направих? Ще се видим следващия.